Здравейте, аз съм Гост, както виждате отново снимам на интернет, отново съм с Лео. И това видео ще е малко по-кратко, защото изобщо не ми се играе. Само ще отидя до моста. Опа, блъснах горкото животно. Добре ли е? О, не. Да видим. Че ти направо го разчлени. Дай ли пържа? О, дай ли пържа, добро животно сте. Как смееш така да говориш? Да не отидеш в рай. Чакай, май. Чакай да пия. Айде, чао. Не сте напрегвам. Не. Чакай. Сам бе. Добре ли? Праси, праси, праси. Граде. Не града. Брат, Без искам. да слизам. Чакай, чакай. Лео. Лео, Лео. Лео. Да, слези. Да. Къде сте? Къде помощ? Там, където съм, айде и капи са в плата. Къде сте? Видях. Видях. Стой там. Чакай се. Бюрно стой. Бюрно. Те мене годят сега. Чакай. И чё така? Не мога. Давай. Не! Чакай, чакай, чакай. Чакай. Не. Давай, газ. На четвърта, на пета ли? Значи, чакай. Тук не е моста. Тук е моста. Препинди. Опа, заби. Да. Не съм си апгрейдвал скиловете и ги убивам с брадата. И тук е най-яко, защото има... Колко му съм турист. Лаги ми. Гладен съм. Хапчето. Идей по хапчетата, че ми трябва. О, граната. Чувам зомби. Яс. Идва към мен. Мъга. Добре, тя виждам нещо. Айде. Чакай. Другирам се. Аз казвам на мен. Кажи ми, че е Кока-Кола. Да, Кока-Кола е. Имам граната. Идвай тук е много по-яко. Чакай, взимам лекарото. Оръжие имаш ли? Чакай, май. Коста чакам. Ай да минем моста. Да. Не мога да скоча. Си, защото са тук. Кой е тук? Каска. Всъщност не ми трябва. Знаеш как да се качиш? Друга. Така. Така. Ето така. Айде, идваш ли? Да, знам, аз съм го минала. Но тук не го минала. Има фенер. Свърши ми. Аз трябваше да взема адреналин. Тук има само фенерчета. Вътре в колите има някакво. Тук отзади има нещо. Патрони. И някаква глупост. Отзади има на една кола. Да, видях.
Арант. Няма вече нищо. Айде само там. Чакай, искам да видя какво има на другия край. Ще минем с колата. Не може. Ох, твърде много време. Нищо. Въпреки че аз съм по-бърз. Ага. И сега да се изоставих, защото имам. Съм гладен. Се разуе. Завиждаш ли ме? Искаш ли да те убия? Не може. Вижте колко е далеч. Не. О, това е Споруховския мост. Аз сега чакам. Добре. Вярно е, че е Споруховския мост. Точно толкова е дълъг. 1200 метра. Добре. Откъде ти разбра? Постижението. Получи ли го? Да. Аз няма да го получа, защото съм го получала. Не. Не, как така го... Не. Той ме настига. Не, не. Сега сме наравно. Твой... Имаш нитро, дай си. Няма. Сега има. Фък. Да, изпреваря го. Не, да съм. Те ми го сме. Кой ще победи в тази смъртоносна превара? Не. Угъл, бугъл. Я знаеш кой е. Че ме стресна. Пускам нетрото. Какво? Да знаете, че това е края на моста, смисъл не може да сме на другата страна, аз бях забравил. Чакай, чакай. Пробивам дупка с бразвата. И сега също дойдохме чак до тук. Идиот. Нищо, се ще се състезаваме. Чакай. Я също. Наравен. Чао. 3, 1. Витко, бабе, Да. не трябва да играете с него, защото мами. Споруховския мост е много дълъг. Чао. Чао. Чакай, защо не мога? Неудачник. Така ли бе? Но... Не ме убивай. Какво има тук?